купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Предизборно имам среща с едни интересни хора, които бяха в центъра на много събития преди години и малко изчезнаха от хоризонта и сега се връщат в политиката. Защо? Или влизат и първа в политиката? Ще научите, може би, първи. До мен е Петър Станчев. Здравейте, господин Станчев и Петър. Здравейте. Никлинов. Здравейте. Петър Станчев, да го свържим с Еко Глобал най-вече и с много битки около Буклука, екологичния завод. Господин Никлинов, кова фирма Векта, и там имаше битки за футбола. Продължават. Продължават ли? Да, продължават. Футболен клуб Векта е единствения стадион, който е построен за деца. Аз съм го построил и продължаваме нашата сага с община Пловдив. Иска да ви го взема. Както взеха Буклука. Тоест, вие сте в някаква степен жертва на пловдивските джуджета. Може ли така да се каже по аналог с 8-те джуджета? Или... Бих казал, че сме жертва на, на механизмите за управление на държавата или по-специално на държавна сигурност. Това е определено категорично моето мнение. Ние сме така и хората, потерпевши единствено, според мен, от тези структури, които управляват държавата. Бившата комунистическа държавна сигурност. За това говоря. Не за сегашните служби, тези, които познаваме до болка всички. Аз не съм бих възприел като жертва, само да допълна. Аз съм жертва. Да, нека само... Не съм, като обект. Не, жертва станаха децата на Пловдив, следствие на безумните престъпни действия от страна на община Пловдив и лицето Сотир Чу. Това е, конкретно мога да го кажа. Жертва са децата. Аз съм просто човекът, който продължава битката. Така че хора, които са в битката, те не са жертва. Така, сега малко за да се върнем в нея времена за секунди, въпреки че не тема е да се връщаме и анализираме. Ви друг път ще дойдете специално след избори. Колеги, пуснете едно кратко видео от една пресконференция на господин Станчев, не знам колко преди колко години, повече от 10, ма ние ги пазим тези неща. Архивите са живи. Да. Или общо 3 милиона 198 402 евро. Това е за изграждане на завода до ключ, оборудване, монтажи, демонтажи, абсолютно всичко до ключ завода. Вие ще имате възможност, пак ви казах, оставил съм 5 екземпляра копия, да се запознаете много подробно с това. След като някои други държавни институции явно не се интересуват, мисля, че вие сте последната инстанция в тази държава, защото за мен държавност вече няма. Така, сети ли са какво е това? Голяма изненада. Да, редовно правих пресконференции по това време и то... Жалкото е, че от тогава до сега, като че ли нищо не се е променило, все още са актуални тези неща, за които говорим. Там става дума за един проект за екологичен завод за 2 милиона 3, да кажем, вместо 30-те, 40-те, те колко станаха, които дадахме. И последните ти думи бяха за мен, държавност вече няма, 2007-ма. И се надявал, че ще се върне. А след толкова години върнали са държавността или бетер, както казва народа? Не само, че не се е върнала, но нещата, както казват така, обществото, дълбаем дъното. Ние сме не на дъното, ние го дълбаем дъното. Точно това е в основата на проекта, който разработих за политическа партия, която според мен е единствения вариант хората да се отърват от тези тенденции. Партия Булгари. Що Булгари, а не Българи? Българи, това е царски род и това е в
в на 1000 години царски род, така да се каже. Добре, извинявай, ще не, и реално в основата е и друг смисъл. Това е за първи път в армията, този смисъл повече ми харесва естествено, са използвали конници българите. И всъщност самия вятър, който прави конницата, на времето е обявявана като с българи. Всъщност ние сме едни новатори в политиката, в които се надяваме да създадем такъв вятър, за да измие или да по-точно да издуха тази политическа класа, която вече колко години унищожава всичко живо в България. Това е смисъла на партията Българи, по-точно на името Българи, а иначе смисъла на партията е партия без лидер, партия, която се ръководи ежедневно от нейните членове. Всички предложения на нейните членове чрез интернет предложения ще може да бъдат обсъждани от всички граждани, след което, когато се приключат разискванията, се гласуват вътрешно партийни референдуми пак в интернет предложението. И реално погледнато, тези решения на референдумите стават задължителни за представителите на партията. И за разлика от всички останали партии, самите представители по същия начин се избират и както и референдумите, на базата на своята компетентност, която е установена с точкуването в това предложение от изкуствения интелект, който съществува вътре. И когато се стигне до такава степен, че той е доказвал своята компетентност и е необходим на партията, се открива едва тогава лицето кое е, защото в това приложение се работи анонимно с ID номер. И тогава вече се поканва съответния специалист, сключва се договор с него, този договор регламентира както възнаграждението за представителство, така и огромни санкции само при едно неизпълнение на решенията на референдумите, и по този начин се гарантира пряка демокрация в пълния смисъл на думата на партията. Лидерството изчезва, има само представители, които са задължени да изпълняват решенията на вътрешнопартийните референдуми. Това променя изцяло функциите на партиите в вида, в който са в момента, и се надяваме да стигнем нивото, когато процентите, които ще завоюваме в парламента, ще ни позволят да наложим такава политика като държавна политика. Не като Швейцария, там е по-различно, истинска пряка демокрация. А то през годините нямаше ли партии, които пропагандираха пряка демокрация, ама по-стана? Още по времето, в което излъчихте моята изява, съм разработил този проект и дори тогава го споделих с ограничен кръг от хора. И не е тайна, че ми откраднаха проекта, мисля, че пак беха службите, за които говоря, регистрираха точно с името ми, което бех обявил, и горе-долу намерили така пулса на идеите ми. Появиха се един ден след регистрацията в моя хотел, беше да ме поканат да работим заедно, в което демонстрираха, че, нали, това е моя проект, за който говоря. Естествено, аз отказах. И наистина, доста вече станаха годините, може би 17 години от тогава, в които чаках момента, в който да стигне такова ниво на обществено недоволство, за да е наистина необходим този проект. Пак казвам, да не ме разбере някой погрешно. Този проект не е да му обслужи мен или който да е лидер. Този проект е да обслужи единствено българския народ. В този проект не може да има такива амбиции лидерски, които ги виждам, и нито има възможност за корупция. Всички тези тенденции, които ги виждаме вече 30 и повече години, няма как да се реализират по този начин. Така че това е проект, който ще обслужва единствено българските граждани. Господин Никлинов, кога повярвахте ви в този? Аз се познавам от много години с Петър Станчев. Приятели сме от много години.
Аз до сега съм бягал от всякакви политически проекти, си известно е, макар че съм имал, нали, покани да участвам и така нататък, но мен лично изобщо не ме е привличало настоящата реалност, която е тъй наречените политически партии, които за мен се представляват по-скоро групировки с около законова дейност, с лични намерения и щения на тъй наречените лидери. Това е мое мнение. Просто при една съвсем случайна среща с Петър Станчев, той ми презентира проекта и той просто грабна моето, нали, внимание. Сметнах, че това нещо наистина е интересно, важно и потребно. Просто е дошло времето, когато наистина той трябва да се реализира този проект. И в момента сме заедно. Нали, той е водач в листите Пловдив окръг и Пловдив град. Аз съм на второ място. Но тук няма първи и втори. Всички сме заедно. И смятам да дам всичко, каквото зависи от мен, като време, като енергия, като труд, за да бъде реализирано това нещо. Дебело повтарям и подчертавам, че този проект е за всички българи и той е полезен и той е един вид като лекарство за тежката болест, която в момента е налегнала нашата държава България. Това е основното, заради което аз искам да дам, каквото зависи от мен, защото ние имаме дълг към нашите деца, към нашите наследници. Ние трябва да направим нещо, за да направим така, защото те да живеят в една много прекрасна и добра държава. Сега, доколкото разбирам, вие смятате, че амбициите и лидерството са една от бедите и второ, че в народа има потенциал, който трябва да се използва. Така ли? Са опорните точки на концепция. Точност и научка ли същината на въпросите? Действително, българските специалисти, интелигенция и хора, които познават държавата в нейната същност, отказват да участват в политическите проекти следствие на това лидерство, което се наложи през тези години, за които говорим. Мисля, че не е тайна. Интелектуалното ниво на тези, които в момента управляват държавата, е толкова ниско, че е под достоинство на тези хора, за които говорим, да участват в политиката. Самите лидери наложиха на базата на собственото си ниво такава ниска компетенция на окръжението си, за да не изпъкват по никакъв начин над тях, че по този начин принизиха политиката в България до абсолютни низини. 90% от капацитета в момента на българите е в тишина, нежелание да участва в политиката, именно заради това, което говоря. А тази възможност, която ще имат на базата на това интернет-предложение, в което ще се управлява тази партия, е под анонимност да могат да правят всички свои, да принесат всички свои знания в полза на държавата. Защото тази експертиза, която в момента съществува в огромен брой от българите, безпрепятствено ще може да бъде подложено на разисквания и референдуми, на базата на които ще се формира и политиката на тази партия българи, за която говорим. А това интернет приложение няма ли опасност да ви го откраднат? Ами, къде го крият? Не, то в момента се разработва и ние взимахме решение всъщност на тези избори да участваме не толкова с надеждата, че ще влезнем в парламента. За нас е ясно, че това на този етап е невъзможно. Просто да обявим намеренията какво правим в момента. За да бъдем подготвени, ние очакваме, между другото, на пролет да се виждаме пак по същата тема за избори. То си върви вече така. До пролет ще тръгнем. Така сме подредили нашите планове, че до пролет ще го имаме приложението. Мога да кажа, че това приложение ще заработи с пълния си капацитет едва когато има членове не по-малко от определения от партията брой, той ще бъде стотици хиляди минимум, за да няма възможност да се правят манипулации с определени по-малки бройки. Както е сега без в изборите с едни 20-30% реално да се управлява и от тях
може би 26% или което по 7-8% от реалните гласоподаватели да се управлява цялата държава. Ние не искаме това нещо. Ние ще държим реалните задължителни решения да се изпълняват при подсигуряването на бройката, която ще считаме за необходима преди да започне да работи приложението активно. До тогава ще работим на сухи тренировки. Това всичко е насочено, за да има абсолютно представителство всяко едно решение. Така, освен вас двамата, какви други хора вече са повярвали в тази идея? Ами, ние... Въпреки, че не сте, аз не съм чул някъде да се популяризира. Още си се в начало. Не, имаме така минимални медийни изяви. Имахте едно участие в БНТ ли беше? Евроком, БНТ имахме няколко участия. БНТ 2, не БНТ 1. Там си позволяват, нали, хора, които имат големи капитали да си правят предизборните кампании. Ние още нямаме такъви ресурси, никога не сме ги имали като личности. Надяваме се в следващия етап, когато се заработи, да бъдем така симпатизирани от хора, които ще подкрепят и финансово тази идея, за да може да стане максимално бързо достъпна до хората. Но имаме естествено личности и видни спортисти, имаме и доктор Тренчев е член на тази партия и много други генерали, бригадни. Ние реално имаме листи, за да имаме достъпа до телевизиите, ние имаме листи абсолютно във всеки един избирателен район, за да можем съответно да бъдем поканени в съответните медии. Така че наши поддръжници в най-голяма степен естествено ги има навсякъде и за всички нива, но надяваме се, когато приложението го бъде обявено от нас, то да генерира така и нивото на подкрепа, което очакваме. А сега, според мен и не е тайна, че повече обществено активни са по-възрастните хора. Те няма ли да се оплашат от новата технология? Кой ще ги обучи? Мога да кажа аз нещо в тази посока. Извинявам се. Моите уважения, господин Тодоров, но аз на базата на моята дейност с футбол повече от 15 години се занимавам с деца. Все пак имам възможността да имам все пак някакъв по-близък допер с те нареченото мало поколение. Смея така категорично да заявя, че има много млади хора, които са будни, които са мислещи, слава Богу. И не бива да ги слагаме младите хора в графата не активни, не мислещи. Това е едно дълбоко заблуждение, което се налага умишлено с цел те да бъдат още повече отвратени от политиката. Декларирам ви, че имаме хора, млади, които наистина се интересуват и които много са заинтригувани от идеята, която и виждането за пътя за решаване на проблемите ни, които се представя от партия Българи. Това е абсолютно еднозначно. По отношение на по-възрастните хора, за които ви беше въпроса, аз мисля, че в тях е натрупан толкова житейски опит, че едно елементарно натискане на бутонче в личния си телефон няма да ги затрудни до такава степен да участват активно в политическия проект. Защото самата принадлежност на всеки един към този проект дава тази възможност да спре да обвинява своите представители, без значение на какви нива на държавното или общинско управление. Той ще има възможност ежедневно да ги контролира. И оттам неговото задоволство, че когато е постигнал някакви резултати на базата на собствените си предложения или гласувания и ги види като резултат от представителите на партия, той ще, така да се каже, ще бъде доволен от себе си, а не 4 години да чака в креслото в къщи да се изпълнат някакви предизборни обещания, които обикновено са в кошчето още на втория ден след изборите. Опитвам се да си го представя. Задават се някакви въпроси или дилеми като референдум, така ли? Да, теми. Теми. Да, примерно, вие сте специалист в телевизията. Дългогодишен, това е известно на всички. Има
според вас проблеми в медийната среда, административни или каквито и да е било други. Вие в 5 минути може да синтезирате едно предложение, съответно да бъде обсъдено от всички членове на партията, което да бъде впоследствие поставено като решение за тази партия. Когато вие предложите вашето мнение и то от своя страна намери подкрепата на ваши колеги и така нататък и започне тази дискусия обществена вътре в предложението и стигне своя край в даден момент и е изкристализирало какво решение трябва да се гласува и се пусне като вариант за решение за гласуване и се подкрепи, тя става задължителна вече за политиката на партията. И всъщност вашия опит ще се предаде като опит на цялата партия. Това е идеята. Сетих се нещо, не знам дали сте мислили точно така. Разказваха ми познати, които живеят в Съединените щати, за първата кампания на Тръмп. Пускат в социалните мрежи или как приложения, както вие говорите, и обаче много модератори има, които дебнат, те трябва да преценят ценната идея и да издигат на по-високо ниво, да. Където вече и вика и накрай можеш да влезеш в речта на Тръмп, ако даваш добри идеи. Сега не е тайна, че аз лично контактувам с член от щаба на Тръмп, който е точно в тази сфера. Говоря за софтуерните продукти, за киберсигурност и така нататък. Той е български гражданин, между другото. И той е от Пловдивска област. Моята идея беше приета от този българин в Америка много радушно и дори той ще участва. Това е между другото човека, който е правил на най-голямата банка киберсигурността на най-голямата световна банка. Познава всички проблематики на съответно и рискови на един подобен продукт. Ангажирал се човека, разчитаме на него, че това ще бъде човека, който ще ни гарантира такова приложение, което да не може да бъде манипулирано или хакнато и така нататък. Добре. Трябва да свършваме вече, но все пак системата на Тръмп е ориентирана към изграждане на лидера. Тук е разликата, нали? Ние доказахме на българския народ, че лидери не можем да избираме. Ние избираме, не искам да ги класифицирам по моето лично мнение, ще кажа неподходящите хора, защото трябва да кажа много силна друга дума. Единственият начин да работим нормално на базата на нашия български менталитет, това е да работим с представители, а не с лидери. Представители, които се контролират пряко от избирателите. Ежедневно. И ако нарушат с договор да бъдат отстранени, който ще имат с партията. Малко ми прилича на царя, като дойде, каза, ще работя с потенциала на целия народ, нали? Ама не може, май той. Големи са разликите. Добре. Големи са разликите между това, което предлагаме и това, което ни се наложи тогава. Въпреки, че моето лично мнение е, че най-голямата бизнес свобода беше по времето на царя. И тук мислим по... Само да вметна... Срещам се с един млад политик, дето е от 5 години и нищо не помня. И почва при царя, не знам, къде бе? Би чел съм, бе, как? Ти не си го преживял, бе. Последни думи, господин Никлинов, да чуе, може ли човек без да е преживял голяма част от прехода да сътворява нови идеи? Абсолютно съм съгласен с вас, господин Тодоров. Аз съм си българин, православен, както и Петър Станчев. Нашия народ е мъдър и той каза, не питай старило, питай пътило. Абсурдно е даден индивид, който никога не е влизал в дадена обстановка, не е взимал решение, да дава оценки и решения на същата обстановка. Така че този ред на мисли, абсолютно съм съгласен с вас. Само искам да допълня едно нещо, което е много важно. Основното, което липсва в момента в България, това е справедливост. Това е основното, което тормози абсолютно всеки българин
И ние точно това, това между другото ме привлече, защото самата платформа, идеята е справедлива и смятам, че когато една платформа е справедлива, тя ще генерира справедливост. Не възмездие, справедливост, защото без справедливост ние не можем да вървим напред. Тук аз всеки ден разговарям с зрители и думата справедливост доста често изкристализира като основен проблем. Ниската избирателна активност, която и се очаква, до голяма степен хората викат, какво ще се промени, то па същото, няма справедливост. Не. Последни думи, как ще гласувайте, както всички, или очаквайте, еди какво. Значи, да, нека наистина да направим един призив към всички ваши зрители. Когато гласувате за партия Българи, гласувате за себе си. Гласувате за собствената си независимост и вашите решения ще бъдат задължителни за тези, които ще представляват партията. Гласувайте с номер 5. Абсолютно. Гласуването с номер 5 е точно за вас самите, а не за лицето Хикс Игрек, поредния месия и спасител. Така че, уважаеми българи, основното важно нещо е наистина да направите нещо за себе си и това е задължително и масово гласуване. Добре, запомнете, партия Българи лесно се помни. Успехи и довиждане. Благодаря. Благодаря. И продаването на гласове е престъпление.